Уважаеми господин председател, скъпи приятели, радвам се да видя толкова много хора тук в края на една предизборна кампания, за която съм сигурен, че всеки един от вас ще каже, че е най-мащабната, може би най-трудната, откакто партия Възраждане участва в избори. В израз на уважение към вас и с оглед да не изпусна нещо, смятах да чета своето изказване. По принцип не го правя. Но един от нашите сърадници, който седи на първи ред, ми каза: спокойно, тук сме само наши хора. Няма да се притесняваш. Това ме накара да се замисля в дните, когато се създаваше партия Възраждане, пък и още преди това, когато наистина още озряваше идеята за самостоятелен политически субект, защото, както и Мира каза, Възраждане е общност от граждани. Още тогава първите ни политически искания и послания включваха точното прилагане на закона, правилното прилагане на закона и равенство на всички граждани пред закона. Например, някои от първите ни политически послания, като например за либерализирането на притежаването на лично оръжие или за спирането на тъй наречената златна река на социалните помощи и на срещните сигнали на Хелзинския комитет срещу Цончо Ганев, като почнем от там и стигнем до законодателните ни предложения и протестите ни срещу погазването на Конституцията, на което станахме свидетели в вече отиващия си парламент, ние всъщност не станахме само свидетели. Ние протестирахме както с здрави мишци и лакти срещу това поругаване на Конституцията, така и с мотивирани конституционни жалби, като в случая въпросната жалба Конституционният съд удобно чака да минат изборите, за да се произнесе едва след това по нея. През последните 10 години ние от Възраждане сме се стремяли да искаме справедливост. Справедливост за българските граждани. Но да знаете, за българските граждани справедливостта не се измерва в текстове, в членове или в алинеи, които се променят. За българските граждани справедливостта е една удовлетвореност от поискана и получена от държавата помощ при нарушени права, от едно чувство за удовлетвореност и от едно чувство за равенство на всички граждани пред закона, без привилегии, най-често обосновани на финикийски знаци. И в тази вече отиваща си предизборна кампания ние от Възраждане, тъй като подхождаме с чувство за отговорно управление, искаме да убедим българското общество, че искаме да управляваме отговорно, отправяхме искане и послания за адекватна съдебна реформа. Но съдебна реформа, която не се измерва в инсталиране на поредния послушко за главен прокурор. Съдебна реформа, която не се измерва в едно безконечно преписване на безбройни томове, европейски директиви и регламенти, които не се измерят с реформа, само единствено с телесната маса на стоил. Поредната кръпка в българската конституция в жълти турско-син цвят, съшита с бели конци. Не. Съдебна реформа, която се измерва в разследване и наказание за тежките престъпления против държавата и българския народ, с законосъобразни и правилни съдебни актове, а не с порочни такива, които да те оставят след това с чувство за отчаяние, че не си получил търсената защита, след която да махнеш с ръка и да кажеш, че нищо не може да се промени, че няма помощ от никъде. Не. Напротив, ние от Възраждане отправяме послания за съдебна реформа, която да се измера в справедливи присъди, издадени и неиздадени. Съдебна реформа, която да работи за българските граждани, а не за олигарси, за мафиоти облечени във власт или просто за авери на този или на онзи магистрат. Това искаме ние от Възраждане. Не се спирали да го искаме. И знаете ли кое е странното? Че истинските радетели за съдебна реформа, ние от Възраждане, ние сме най-потърпевшите от нейната липса. Защото статуквото
То не я желая. Ако има, тя би обезмислила неговото съществуване. И затова то всячески през последните години право пропорционално на увеличението на доверието към Възраждане се опитваше да ни пречи да я постигнем. С опити за заличаване на партията, с безмислени обвинения срещу ръководството и в момента има още по-безмислени обвинения висящи и народни представители от Възраждане в момента биват разкарвани, извинявам се, че го кажа, като мечки на панаир с безмислени обвинения, удобно поддържани от поредния послушен изпълнител на политически поръчки срещу Възраждане. И затова казваме, че тези, които искаме да има справедливост за българските граждани, а не за власт имащите, ние сме най-потърпевшите от нашите искания. Но ние няма да спрем да ги отправяме. Ще продължим и в 50-тото Народно събрание. Ще продължим колкото е необходимо. Защо? Застанал съм под знамената на Възраждане и под ръководството на Костадин, не защото смятам, че ние сме магьосници, които можем с магическа пръчка да раздадем справедливост, да се преборим с корупцията и да променим така съдебната власт, че от 100 разпитани човека на улица да не кажа 101, че тя е зависима и корумпирана. Не. Ще продължим да работим, защото считаме, че това е единствения начин да спасим това, което е в момента българската държавност или това, което е останало от нея. Че нямаме друг път и че подкрепата към нас се увеличава, което значи, че българското общество подкрепя това, което ние правим. И силно се надявам, че ще продължим да се увеличаваме, че ще бъдем заедно в тази битка за справедливост. И тъй като съм поел ангажимент да го кажа, аз като едно обикновено момче от Монтана, заедно с моята бойна група възрожденци тук в залата, ще бъда заедно с вас, за да се преборим за нашето бъдеще. Благодаря ви.